Тъй като не разполагаме с мултимедия, мултимедията ще бъда аз и ще се движа, за да ви показвам нещата, тъй като темата за везбената ни култура изисква и визуални възприятия, защото повечето хора, когато не знаят какво всъщност се съдържа като мотиви в нашата везбена традиция, не могат да видят в един комплексен, сложен мотив, че се съдържат много прости мотиви, сюжети от дълбока древност, така че ще минавам с моя лаптоп около вас, за да може да видите доколкото е възможно. След това в моя профил всъщност всички тези неща, които в момента ще ви покажа, са публикувани и можете да ги и разглеждате там. Само да си включа лаптопа. Може би от 2010 година съм част от археологически екип. Аз съм възпитан в семейство, което всъщност ме е насочило към точно това, което се съдържа в нашия бит. Израснал съм на село, не съм градски човек. И още тогава са възпитали в мене любовта към традициите, към фолклора, към обредните практики, защото в моето село обредните практики все още продължаваха да се практикуват, макар че в моето детство това вече беше читалищна дейност, но хората, които го практикуваха, голяма част от тях бяха потомци, аз съм всъщност от Добруджа, бяха потомци на дошли преселници от Северна Добруджа. Моите прародители, които аз помня, отказваха да носят градско облекло. Това е една много интересна история, защото аз питах своята баба защо отказват да носят градско облекло и тя ми казваше: ми попитай ги, ще ми е интересно да видя какво ще ти отговорят те. И аз питах прадядо си защо носят старото си облекло. Имайте предвид, че някои от мъжките пояси са между 3 и 6 метра. И за да си свършиш някои полезни дейности, е нужно да развиеш и после да увиеш този пояс. Някои от забражданите, които се срещат при жените в българското землище, са толкова сложни, че до ден днешен аз работя с колекционери на носии, асистираме на човека, когото забраждаме и общо взето го забраждат няколко души. Като един подава скалпела, шегувам се, подава фиби, топлийки, докато другия забражда и модела седи докато го забраждат, а всъщност тези стари жени всеки ден сутринта стани и това сложно забраждане си го направи с лекота и то не мръдне не само цял ден, ами може и да спи с него и на другия ден да стане и то не е мръднало. Толкова добре правят забраждането, без игли, без топлийки, без безопасни приспособления. Така че когато попитах прадядо ми: вие защо не носите съвременните дрехи? Един панталон, лесно откачиш го и вършиш каквото там трябва да вършиш. Риза, дреха, всичко останало. И той казва: моето момче, нали, с диалектния си български, моето момче, какво можеш да ми кажеш за твоята дреха? И аз казвам: какво да кажа? Не знам какво да кажа, откъде е купена. И той ми казва: да, и отзад на етикетчето пише къде е произведена и на какви градуси да се пере и материята, от която е направена. Това е информацията, която има за твоята дреха. Докато това нещо, което е на мен и на баба ти, първо, аз съм изгледал животинките, от които баба ти е минала през целия процес от събирането на вълната, отчепкането, чистенето на вълната, варенето, докато стигне това нещо да се вкара в стан, да се направи на нишка, да се отцвети, че да дойде до шивиците, до гайтаните и до всичко останало. Това е изключително дълъг и сложен процес, който целият този процес минава през ръцете на тези хора. Мъжката част отглежда материята, която ще се направи дрехата, женската част вече прави цялото производство за цялото семейство. От децата до мъжете и дори до онези, които ще се включат в сватбата, защото знаете, подаряват се ризи, подаряват се месали и те трябва да бъдат готови предварително. И това, което ми каза, е останало до ден днешен в моята памет, защото той можеше да каже, че живота му е в тази дреха. Тази дреха е изпълнена с паметта на целия му живот и той помни най-малкият детайл до нея. Докато стигнем
как тя е направена и как всеки един елемент от тая дреха носи определено значение. Дори цветята от природата, които ползват, за да се закичат, има значение. Някои от вас може би знаят, други не знаят, но китката, когато се сложи от едната страна, означава, че е свободна девойката, когато е от другата, не пипай, защото ще ядеш бой. Тоест по нещата, които са по самата носия, ти можеш да разбереш дали девойката е свободна, дали жената е омъжена, дали има дете, дали е възрастна жена, дали е вдовица. По елементи, които са в нейната носия, без тя да ти е казала нищо. По същия начин много от тези неща се разбират и в мъжа. Включително и от това, от кое село са, дори по елементи от идентични села, т.е. от една група, по елементи по тяхната носия може да се разбира от кое село са. При все, че носията на тези села е една и съща. Но малко фрагмент, че те са направили по-различно, което е типично за тяхното село. И така, тъй като темата ми днес е за мотивите на шивиците и това, което присъства в културата на градене на нашите стари български домове, преди това ще ви запозная съвсем набързо, като ще пренаситя вашето съзнание с информация по отношение на шивиците. Защо казвам пренаситя? Защото трябва да ви покажа колко случайности има в нашите шивици. Като казвам случайности, това е в кавички. Преди 5 години, вие разбрахте, че се занимаваме с археология, преди 5 години в страницата в социалната мрежа Facebook на Археология Българика, която се поддържа от Българска академия на науките, беше публикуван един доклад на един професор по праистория, който освен всичко е и редактор на списание Археология Българика за Европа. Аз не можех да повярвам на очите си, че е публикуван този доклад, тъй като в доклада ясно и точно беше написано, че носията, която може да се срещне на Балканите, но доклада беше конкретно написан за България, носи белезите на население, което датира тук от дълбока древност на 7-8 хиляди и повече години. В научен труд да видиш толкова ясно изразено, че местното, локално население е свързано с носиите, които най-старите, които в момента имаме в музеите, с големи усилия можем да кажем, че стигат до 200 години, но с големи усилия. Тъй като нашия климат е особен и тук тъкан не оцелява. Аз мога да ви кажа, че по време на археологически разкопки, когато сме откривали тъкан, запазена, при естествено погребение, тя е оцеляла, ако е близо до пафтите или до токата на колана, защото е бронз. И окисляването, което е от самия бронз, всъщност се явява като консервант и запазва тъканта. И тук таме имаме оцеляли колани, на които, и то в близост до самата пафта, на който можем да видим даден мотив. Има един случай, който все още не е публикуван, т.е. аз ви издавам нещо, което по принцип не трябва да се казва, затова няма да казвам откъде е случая и кой го е открил, но имаме случай в тракийска така наречена гробница. Знаете, че те придобиват погребална функция след като умре владетела. Много от тези съоръжения преди това всъщност изпълняват функцията на храм. След това се засипват. В едно такова погребение, където погреба няма, то ритуала вътре се извършва, не можете да откриете владетел вътре в самото съоръжение, може да намерите кучета, коне и евентуално урни в периферията на самото съоръжение. Е открит тъкан заедно с мотивите, да ги наречем шивици, от тракийския период. И то поради каква причина? След като изгнива дрехата, които са били закачени по стените заедно с завесите на вътрешната камера, пада в бронзов съд, който е разположен долу на земята. И вие разбрахте вече, че всъщност окисляването през годините се явява като консервант и това оцелява. Тъкани стари оцеляват на много студени места, където самата влага е изсмукана от самия студ, или на много сухи места, където естествено горещината пък изсмуква самата течност. И тъй като в този доклад, който аз разполагам с него, в него всъщност вече не може да се види активен линк. Секунда само да видя къде съм разположил тези. Да, ето ги. Ще ви покажа и доклада.
като със самата страница. Ще мина покрай вас. Професора, на който е труда, научният труд, се казва професор Марсел Оте. Той е от университета в Лиеж, Белгия, специалист по религия, изкуства, социобиология на горния палеолит в Европа и в Централна Азия. Както ви казах, редактор на Международния борд на списание Археология Булгарика. И съм копирал един цитат от реакция на хора от научната гилдия отдолу под този доклад, като предварително ще ви я прочета и после ще ви покажа. Реакцията е чиста проба съвпадение на това, което той показва в българските носии и в праисторически находки. Като администратора на Археология Булгарика е отговорил: професор по праистория казва, че не е, и дава аргументи в подкрепа на това. Аз след малко ще ви покажа тази чиста случайност и с нея ще пренасите всъщност вашите възприятия, а сега ще ви покажа и неговия доклад, като самия слайд на изображението съм кръстил чиста проба съвпадение. Това е професора. Аз ще мина и оттам. Това е професора. Страницата, на която е публикуван. Отдолу е цитата: чиста проба съвпадение. Искрена вяра, че материя от преди 8000 години няма как да се консервира като мотиви и като духовност в българските носии. Аз изучавам, след малко ще мина, ще ви покажа много слайдове. Аз изучавам вече повече от 2010 съм започнал с това. Много години изучавам везбените мотиви и всъщност се запалих по шевиците, защото видях по време на разкопки, че тези мотиви присъстват в праисторически артефакти и се изумих да разбера кое е причината те да се намират в такава, буквално в някои случаи е 100% аналогия, в дрехи, които са максимум на 150 години като датировка. Ако това нещо е останало в едно селско население, което не разбира нищо от праистория, дори думата не му говори нищо, се е запазило в него, това е поради естеството на консервативното вярване за спазване на традициите и обичаи, които са като неписан канон. Колко от вас са присъствали като деца на погребение, където има бдение? Има ли такива? Ето, има поне 2 души, 3, 4, аз включително. Бабите могат да си скочат на бой на такова място, ако нещо не бъде направено както трябва. Ако традицията и обичая не бъде спазен, ако метлата не е сложена на определено място, ако се позволи животно, домашната котка да мине на човека, пази се да не вампиряса заради това, редица обичаи, включително и покриването на огледалата, те са толкова много, шествието от дома до почивната станция за вечни времена. Така че минаваме сега към това, което ще ви покажа. Това е само съвсем бързо ще мина, няма да се спирам много да ви говоря, защото е изумително, като предварително ще казвам по няколко думи за слайда и след това ще ви показвам какво има на изображението. На първото изображение са показани идолни пластики. Какво означава идолна пластика? Това е малка фигурка, предполагаемо на древно божество, върху което е изобразено нещо, било облекло или прическа, нещо, което всъщност ние свързваме и виждаме аналогията в нашите носии. На първия слайд се вижда в праисторически идолни пластики косичници. Начина, по който се сплитали плитките и примерите, които са дадени, са от днешна Македония, включително и Пиренска Македония, и така наречената дунавска култура, която преминава през цялото протежение на Дунава, включва Румъния, България, Сърбия и така до Германия нагоре. Всички държави, които минават, това е една култура, която е живяла по бреговете на Дунава. Минавам покрай вас да видите от цялото българско землище косичници и първоначално изобразени върху идолните пластики по същия начин. Това е практика, която е оцеляла на хиляди години. Най-отгоре всъщност виждате идолните пластики. И това са изображения от различни, в цялото българско землище, независимо по какъв начин. Косите се пазят поколения наред,
предават се след това от баба на щерка, от баба на внучка и тази всъщност информация, знаете, че косите са огромен пазител на памет. А ако с жена по някакъв начин е злоупотребено и тя се чувства поругана, дори до ден днешен, абсолютно интуитивно, нещата, които тя прави е да отреже косата си. Без дори да знае защо. Но по този начин маха енергията, която се е събрала като памет в косата й и дава всъщност ново начало на това, което иска да се случи. Другото нещо, което задължително прави... Благодаря. Проба. Едно. Другото, което задължително прави е да... Сега, мога ли... Елена, ще ми помагаш ли? Една хубава азиатска принцеса ще поканя тук да ми асистира. За да мога да... Ще ходиш с мене. Виж каква функция добра измислихме. Много ти благодаря. Дете на дивата пустиня, но заповядай. Обърни го напред, го дръж. Аз ще местя слайдовете. Това е първото изображение. Второто изображение, което ще минем покрай вас да ви покажем, е всъщност една идолна пластика на кон. Изображение на кон, доста груба е, все още не е толкова детайлна, но по нея ще видите така наречените опорочени символи. Защо опорочени няма да обяснявам сега, но това е свастика, която в българския фолклор ние знаем с много различни имена, включително присъства и име, което повтаря нашия етноним. Т.е. знаем и като с името Богар. Знаеме с името Шашарма, Тревненска Шашарма, ако сте чували, с името Сарман, с името Сварга, в Везбата е позната като Дядо гони баба и свило се куче на въртоп. На това, което са ги оприличавали самите мотивчета. Те са разположени по самия кон, включително на коня има изображение на богинята майка, доста стилизирана. И ще видите тези слайдове и показано същите изображения на конски глави, на символът Шашарма, който от санскрит всъщност е името свастика. То е сбъркано в европейската литература, защото е сувастика. И на санскрит няма две имена за лява и дясна свастика, има само едно, сувастика е. Просто грешка още в 17 век в научната литература на европейските изследователи е останала с това название. Можеш да минеш бавно да го видят отблизо. И ще видите всъщност конските глави, те са много често типични мъжки мотиви, които се използват в везбата, в шивиците, но тук в случая примера, който е даден, е от женска риза, от софийско е, това са така наречените свиленици. Свиленица не е конкретен мотив от шивиците, наричат се целите ръкави, те са избродирани целите ръкави, докато отделните елементи и мотиви от самата шивица могат да имат различни имена, като мотивите се делят на прости и на сложни. В сложните мотиви те са комплексни, съдържат много прости мотиви. За да можете да почнете да виждате какво се съдържа в самите шивици. Аз съм написал тези 3 книги. Първата всъщност това е последната, Улатар се нарича, за нея ще кажа няколко думи след това. Те са поредица, втората се казва Елбетица и третата се казва, т.е. това е първата, Сарман. Вие чухте вече името на книгата. Защо се казва така? Минаваме бързо през следващите слайдове. Какво стана? Изключи слайда. Така. Тук ви показвам. Няма да минавам сега пред всички, за да можем да минем бързо. Това е един мотив, който се съдържа, също е праисторически, нарича се хорце. Горе е показан на богомилска стечка. Това са погребални саркофази и камъни, които са сложени в... Отново изчезна нещо. Пипаш? Не пипай тук. И този мотив хорце се вижда и на престилки, много често и е на покраищата на ризи, като бордюри. Разбира се, тук богомилската стечка не е толкова стара, но аз ще ви покажа. Ето го мотива тук долу. Това е на 8000 години, разгъвка на керамика, на съд, отново с мотива хорце и това е в Кърджалийския музей. Същите мотиви.
Тоест, до тук сме на четвъртия слайд. Тук ще видите нещо много интересно. И това са все чисти случайности. Но случайност е, когато едно нещо съвпадне един път. Когато втори път съвпадне, вече случайността започва да умира. Когато трети път съвпадне, вече не е случайност. Оттам нататък, след трети път нагоре, това са само доказателства за категоричността на твърдението. До 3 пъти, ако нещо съвпада, вече не е случайност. Тук виждате един мотив от шивиците и по средата е изобразено детенце, семе, зародиш и защитата, руническа защита, изградена около него. Виждате го в шивиците показано и виждате на идолни пластики точно на корема на идолните пластики, абсолютно по същия начин изобразено, с зародиша вътре в средата. Ромба представлява женска отроба, символ на женска отроба, и руническата защита, която виждате по същия начин в шивиците. Отново чисто съвпадение. Тук по средата са обредни хлябове, защото и в обредните ни хлябове има чисто съвпадение със същите мотиви. Тук виждаме едни мотиви. Отново по средата на тези S-образни мотиви се вижда символа свастика. Това е от тракийски гробници, фризове. Това е един фриз от храм. Отново със същия символ. Керамика на бог Дионис. Отдолу същия мотив. И отстрани показан абсолютно същите мотиви отново в шивици. Може да се приближиш там в него, защото шивичките са малко по-малки. Тоест, отново виждаме абсолютна идентичност на тези мотиви. Всички тези мотиви, да прехвърля накрая, понеже ще ви покажа и неща в домовете, докато си говорим, всички тези мотиви се използват и в изграждането на българския дом. Докато изучавах везбената традиция, попаднах на един много интересен ритуал, който след малко ще ви покажа. Аз съм го изучавал като запис в етнографията и в археологията, но го видях буквално, знаете ли какво означава на терен? В момента сме на терен. Срещаме се, можем да се прегърнем, да си стиснем ръцете, това е терен. Можем да се разпитаме лично и да си го разкажем лично. На терен видях самия ритуал, който все още се практикува в България, и аз самия бях изумен, защото не знаех, че се практикува. Най-интересното в този ритуал, че беше предаден на хората, които го правеха, от свещеник, а той е предхристиянски ритуал. Това беше най-интересното за мен, че свещеника беше разказал как да го направят ритуала. Тук виждате опаси, колани и символите, които са на женски колани, които много често имат функцията да катализират бременността. И затова има рунически символи, които са змеевидни, понеже се смята, че ако видиш змии в техния сексуален акт и хвърлиш върху тях било дреха, хвърлиш пояс върху тях, хвърлиш колан върху тях, че енергията за зачатие силно попива вътре в тази материя и дори в много страни след това са пазили този плат вътре вшит в женски пояс, в женска дреха. Тази практика я има и в нашия народ, но тук отстрани съм показал тракийска менада. Това е от свитата на Дионис, да го наречем също така и част от жреческото женско съсловие. Вижте колана и е с обратните символи по колана, включително го има и по пазвата и същия мотив и разнообразие от колани, които виждате вариации на мотива в носиите ни. Абсолютно идентични, което ни казва, че онова, което е в българската, особено женска носия, са отглас от жречески одежди. Тоест, жената е своего рода жрица. И това се изпълнява и с това, което може да видите в дома, защото в дома е малък умален модел на храм. Трапезата е така наречения олтар, на който се принася приношението към божествения свят. Огнището също изпълнява тая функция, а жрицата е тази, която слага неща на трапезата и работи с огнището съответно. Тук на този слайд ви показвам така наречената богиня майка от Чаталхюк, Анатолия, с пантери отляво и отдясно, лъвове, Кибела, богинята майка, с лъвове отляво и отдясно. И в шивиците същото нещо. Мини да го видят. Значи, отново виждате чисто съвпадение. Ние сме вече на 8 слайд.
Чисто съвпадение, в което централната женска фигура на богинята е заобградена от лъвове и виждате артефакти от праисторията, античността, средновековието, абсолютно по идентичен начин, като вариации, разработени в везбени и шивични мотиви. Двете лъвчета и по средата женска фигура. На едно от изображенията пък ще видите една тракийска гробница, всъщност портала, вратата. Казахме, че това в един участък от живота е храм, а след това може да изпълнява функцията на погребално съоръжение. Когато влизаш в храма, ти влизаш през портала, така наречената врата, отвън навътре. За портал от видимия свят към невидимия свят, знаете ли кого се счита? Мъжете. Ние сме портали от видимия към невидимия свят. Чували ли сте приказката, аз съм те довел на този свят, аз ще изведа таткото? Нали, когато бащата се ядоса на сина си. Тоест, тези обикновено войните на мъжете, много по-рядко това нещо се среща при жени, така наречените амазонки, но тези, които отвеждат от видимия в невидимия свят физическото тяло, т.е. отнемат живота, е мъжка характеристика. Тези, които извеждат от невидимия в видимия свят, това са жените. Това е портала, от който невидимото идва в видимия свят. Т.е. като излизаш от храма, портала се разглежда вече като женски портал. Затова женският триъгълник е обърнат надолу и това символизира и излизане от невидимия към видимия свят. Видяхте го това отново в шивиците. Следващото нещо, което виждате, е всъщност декорацията на меча на един тракийски владетел. Всеки един елемент и мотив, без изключение в него, те са сигурно над 20, без изключение, отново повтарям, чиста случайност, всичките присъстват в шивиците. Мини да го погледнат. Показани са всеки един от мотивите от меча на Сефт, който присъства до последния детайл, присъства като елементи в шивиците. То делят хиляди години тази материя от сегашната. Всичките тези мотиви са поставени шивицата е съпоставена заедно с мотивчето от ножницата на меча. Естествено, могат да се правят цели изследвания, но аз просто съм направил сравнителен анализ или много лесно да видите, че тези мотиви, разбира се, стила, който е използван за изобразяване на декорацията на меча е друг. Везбата се изобразява с цветове и с стилове бодове. Старите везбарки са ползвали над 150 бода и повече. Естествено, голяма част от тези бодове са изгубени. В момента, може би, везбарките знаят около 40 бода, но не съм сигурен, може и да бъркам точната цифра, но някъде около толкова са оцеляли. Тук в този слайд, само отдалече ще ви покажем, без да минаваме, за да не губим време, е показан един мотив, който на идолните пластики се намира над гърдите на богинята майка и той прилича на буквата М. Или понякога се среща като буквата W. М всъщност е реверсия или изправен мотива в латинската азбука W. И това е воден мотив, защото символизира, тези зигзаг символизира всъщност вълните. В английския това е и графичният символ, който е останал, за да се наименува думата вода, т.е. water, W. При нас е с буквата М. Това е иероглифа за вода. Ще кажете, как буквата М за нас е при вода? Не е свързано само с майка, но когато ние говорим за свещен извор, забележете последната част от името Аяз Мо. Мю е старата дума за графичния символ М в старогръцкия и М е в египетските иероглифи. Този символ го виждате в престилките и се вижда в шивиците. Тук е под еленската. Това е еленска глава. Ето го отдолу, като буквата М е разположен. Тук отстрани са съпоставки с шивиците. На ризите много често го има и като скрит символ отстрани, т.е. в горната част на самите ризи. Тук ви показвам нефритени свастики. Тези нефритени свастики са намирани само единствено в българското землище. Една единствена подобна е намерена в Северна Тракия, т.е. днешна, не Северна, Южна Тракия, днешна Гърция, но знаете, че землище е било в древността това. Намират се само по нашите земи. Абсолютно идентична типология можете да видите в символите в добруджанските възглавници. На нефритената свастика кръчето отгоре има нещо като оче,
обикновено им приличат на жабки, все едно в профил е изобразена жабка и по същия начин го виждате изобразено на възглавниците. Абсолютно идентично. Само че едните все още съществуват в наше време като материя, дори някои хора са живи. Сега ви показвам нещо, което аз лично искам да мина. Изчакай, още ще ми помагаш. А тук ще ви покажа древната богиня майка в родилна полза, отново от артефакти, защото има в 100% идентичност в шивиците. Съпоставки с шивични мотиви. Родилната полза, старата е клек. Разбира се, тя присъства като вариации. И същия мотив в шивиците. Тук има само стари артефакти, керамика, идолни пластики и шивици. Отробата е изобразена, ползата клек прилича на жабка, понякога също наричат и тези нефритени артефакти, които откриват точно жабки, защото и нефрита е зелен и най-отдолу има пък петроглифи показани. Държах да ви го покажа, защото това е наистина много древно. А тук съм показал мотиви от праисторията от нашите земи, през бронзовата епоха, които продължават, т.е. че няма прекъсване. Преминаваме в античен период, средновековен период, османски период възраждане, по пафтите също ги има тези мотиви, даже тази последната пафта е моя. И тук в дясно, на следващите слайдове, аз ще ги покажа в по-голям размер, ги виждате вградени в български дом. Това е вътре, във вътрешното пространство. Една шашарма се вижда, тук е малко трудно на тая светлина да се види. Тук ви показвам един друг везбен мотив, отново Елена Мини. Нарича се, разбира се, в везбата бабите не помнят понятия като богиня, майка и такива неща. За тях по средата това е женска фигура, ако я разпознават като женска, защото някои са твърде стилизирани и вече трудно се разпознават. Могат да й дадат име на животинка, както чухте жабка. На свастиката се наричали свило се куче на въртоп, а символа представлява нещо коренно различно. Но това са видяли и по този начин са го съхранили. Тук това изображение в археологията се нарича богинята водачка, водачка на коне. Кон е изключително мъжки символ и обикновено е, чували сте тая дума, медиатор или посредник между небесния свят на невидимото и нашето пространство. С него юнака лети в небесата, кон вихрогон, с него лети слънчевата рожба, юнакът син на слънцето и на жената от земята, която слънцето си е откраднало. Виждате го в шивиците, виждате го в антични артефакти и в праисторически. Това е може би 12-я или не знам кой поред слайд с множество изображения, което представлява чиста случайност. Минавам само до последните, да ги видите набързо. Отново много слайдове съм събрал с чисти случайности. Купища от чисти случайности. Цяла носия от шопска носия. Това не е летаците, които познавате, другата типология на софийска носия. Ето точно това са всъщност свилениците, тези извезани ръкави. И мотивите от страни, които са отделени, са вече руническа писменост, която имаме за свидетелствана, запазена в везбената ни култура. А тук ви показвам нещо, което може да видите. Това са всъщност от бронзовата епоха прототипи на носии, запазени върху идолни пластики. Обърни се нататък да го видят. На един от слайдовете, сравнени са буквално с носии. На един от слайдовете съм направил дори анализ на отделните елементи в носията. Следващата, ето тук виждате самата пластика, т.е. различни части от самата пластика, показани какво означават в нашата съвременна носия. Дори престилката, което е изумително, е двуплата престилка, илюстрирана тук. Двуплата означава, че две парчета плат се свързват отгоре с лента, която обикновено е дантела. По нея има символи. Такива престилки имаме в Добруджа, ваяците имат такива престилки и някъде, всъщност района точно около Варненско и Добруджа ползват се още такива, но отдолу са изобразени и ресни, които тук виждаме в сливенска престилка и на много други места всъщност виждат тези. Забраждането, което виждате тук, виждате го в антични изображения отново на богинята майка. Тук ви показвам пък изображение на
Инана, Иштар, Венера. Виждате ли 8-лъчевата звезда, къде е разположена над главата й? На богинята на любовта. И я виждате на шивици, по същия начин изобразена с 8-лъчевата звезда отгоре над главата ли, или самата глава е изобразена по този начин като 8-лъчева звезда. Това е Венера, Инана и това е Иштар. Думата Иштар или Астарта в английския е стар и означава звезда. Ето е 8-лъчевата звезда. Тук съм показал календарни характеристики, които се съдържат в този мотив. Изумително съчетание на календари. Съдържа се слънчев календар вътре, лунен календар. В него са засечени и циклите на Венера, като по този мотив в древността има изследване, което може да се види. По този мотив в древността са можели жените да следят цикъла си и бременността. Тоест неща, които се случват. Едно мотивче, което повечето хора днес, които не разпознават мотивите в шивиците, наричат цвете. Но отстрани може да видите индианския календар и мотивът ето тук. Това е индиански календар с 8-лъчева звезда и шивицата. 8-те точки отстрани, ако сте виждали такова цвете с 8 мухи, които да го обикалят, черните точки, са всъщност това, което виждате отстрани в календара. Това нещо го има в много места запазени като календар. И това са последните слайдове, които ви показвам. Това са само схеми. Ето го хорцето в по-близък план. Мотива хорце. Това е последния слайд. Много ти благодаря. Аз ще се справя с следващата част. Сега само да си пусна... Колко минути имаме, да попитам? 10 минути ще са ми достатъчни да ви покажа домовете. Като преди това ще ви разкажа за самия ритуал. Ще минем просто да ги разгледаме. Първо ще ви разкажа ритуала. Всъщност Елена, която ми помогна, е дъщеря на Петя, която е от Карлово. Утре заедно с тях сме на събитие в Карлово, където отново ще продължаваме тая тематика. Но това, което разказвам, че съм открил на терен в България, всъщност се случи в Карлово. И то е когато прожектирахме филмите в училищата. Елбетица, мистика и вълшебство, когато прожектирахме, една учителка дойде при мене в това училище, което е най-близо до вас, където Вяра учи в него. И всъщност тя ми разказа, че е отишла при един свещеник, взели са си къща в село някъде в Карловско и е искала от свещеника да дойде да освети земята преди да започнат да строят. Свещеника й е казал, аз съм заед в тези дати и ще трябва да почнете без мен. И тя вика, не може да почнем без осветена земя, искаме да почнем новия дом на осветена земя, не знаем какво се е случвало там. И свещеника тогава е казал, тогава ще ти кажа как да го направите сами. Самото изявление ще ви кажа как да го направите сами. Е супер изненадващо да излезе от устата на свещеник. Защото това не се дава да се прави сам. Единствено, ако не се прави практика, която е правена преди това. Но така или иначе, той е предал тази информация, евала на него, че го е направил, но аз съм изумен, че този ритуал е запазен. И когато тя разказа какво й е казал, това едно към едно описва ритуала, който сега ви разказвам. Свещеника е казал следното нещо. Значи отивате на земята, която ще строите, и тези, които строят, нека главният майстор, който ще движи процеса, да начертае един голям квадрат, който да очертае земята, където ще бъде трапезарията, където ще се събират хора да общуват, масата, където ще вечеряте, включително в това място да влезе и спалнята. Защото в старите домове много често спалнята и трапезарията заедно с огнището са на едно място. Всичко се случва там, където ще е най-топло. Живота се ражда там, където ще има топлина и там, където се хранят. Сега сме се изгивизили с много и различни помещения. Значи трябва да е много богат дома в древността, за да е по-различен от основното помещение. Така че обграждате тези помещения, където ще се случва живота, да се получи един огромен квадрат. След това майстора нека да начертае по средата един равнораменен кръст, да раздели този квадрат на 4 малки квадрата. 4 души, които ще участват в градежа,
нека да следват посоката на всяка една линия на този равнораменен кръст и да тръгнат в 4-те посоки. Да намерят достатъчно голям камък, който да може да бъде издялан след това и да служи за краягълен камък. И да донесат тези камъни. След като ги донесат, нека майстора да вземе тези камъни и да ги сложи по средата на тези малки квадрати. След като това нещо се случи, строежа може да започне. И сега ви обяснявам какво представлява самия камък, но преди това ще ви цитирам част от писанието, свещеното писание. Исус Христос казва едно обращение всъщност към духовните водачи на Израел. Той казва: аз съм камъкът, който отхвърлиха зидарите. Зидари той нарича духовните водачи на Израел. А себе си нарича краягълен камък. Той е обаче определен и като Божието Слово. В началото беше Словото и същото това Слово е идентифицирано и като семе, което се посява в човешкото сърце. И за това съществува и този пасаж: не само с хляб ще живее човек, а с всяко слово, изречено от Божите уста. Тоест оживотворено слово, обаче с функцията на семе, което ражда живот. Тоест виждате тук ролята на камъка като семето на живота, само че ако тази земя преди това е носила негативна енергия, проливала се е кръв там, обреда прави това нещо да се засвидетелства, да остане там. Затова трябва да тежи. И камъка ще носи целия градеж. По краягълните камъни се оформят останалите камъни. Те са изключително важни. По тези камъни, които се разполагат, те остават семето на живота, свидетелстват за семето на живота. И сега само една вметка в скоби. Виждали сте тези мотиви, че присъстват и в килимите. Знаете ли какво представляват старите килими? Консервиран обред. Тоест, отиваш на някакво място, където няма да живееш там, но ще останеш да хапнеш, ще направиш пикник, ще постелиш нещо, за да не се цапаш, или пък ще ползваш като място за молитва. Не само в физическия смисъл да не се цапаш, а и да не се отцапаш от това, което би могло земята да носи като енергия там. И всъщност символите, които са върху килима, е консервирания обред. Тоест нещо, което е направено един път, извезено, изтъкано, събираш си го, няма смисъл отивайки там да минаваш целият процес на обреда, за да осветиш земята, просто разгъваш консервиран обред. Разбрахте ли какво представлява? Тази практика е останала сред мюсюлманите, които ползват така наречените молитвени килимчета, но това представляват символите, които виждате в килимите. Обикновено има един бордюр, най-вече е с канатица и вътре други сложни мотиви. Това беше вметка като скоба за консервирания обред. След като се извърши този ритуал, започва строежа. Това нещо аз го видях разказано в Карлово, а сега ще ви го покажа. Ще ви го покажа в Шивиците и ще ви го покажа и в дома. Елена тук ли е? Я ела пак. Няма да мога да се справя сам. Ей, какво хубаво да имаш такава красива помощничка. Няма да се бием после за тебе, хубава Елено. Има кой да се би. Така, пак. Пипнеш го и изчезва. Така. Тук има една илюстрация, която е много саката илюстрация, защото квадрата, който е направен и който чертае майстора, е твърде малък, т.е. не е с мащаба на самия обред, но там се вижда обреда. Същия този мотив, който в швейците се нарича пък засято поле. Разбрахте защо се нарича засято поле и също така се нарича и непразна отроба, защото ромба квадрата илюстрира отроба, ела насам да го видят. На покрива на другата къща, тя е индийска къща в Нова Зеландия, пък виждате свастиката на покрива. Нейното предназначение е да държи злите сили навън от дома. Тя е подобен мотив на този, само че без прекъсвания. Ако свържете тези празни пространства, които ги има тук, ще получите този мотив, който го виждате тук като ритуал, изобразен на това изображение за ритуала обреда, който аз ви разказах. Тук пък виждаме краягълния камък. Сега ще се върнем при вас. В манастир, тук е приближено краягълния камък, в стара българска къща и в близост това представлява краягълния камък, който се е намирал първоначално по средата на освещаването на земята. Дай да минем там да го видят. Сега като се приберете или минавате покрай стари къщи, огледайте се,
разгледайте тези стари крайъгълни камъни. Те вече за вас ще имат различно значение, защото вие ще сте разбирани за онова, което е било използвано тогава. Тоест в домовете няма нищо случайно, но сега ще ви покажа нещо изумително, което го има вътре в изграждането на домовете. Това, което ви показвам в момента, е така наречената тревненска шашарма. Много често се използва по църкви и по храмове, по вратите. Тук това е на Варненската катедрала, ляво и дясно. Това са символи, които хармонизират и очистват пространството. И в семейство се ползват по скринове, ползват се по гардероби от старите майстори или понякога се закачат просто на стената. Много често се слагат върху леглото, където се зачеват дете. Затова се ползват и двойни възглавници, които се подаряват на сватбата. Наричат се суврени възглавници. Тези. Ето тук на храма на Варненската катедрала, ляво и дясно виждате шешарми, цялата врата е с шешарми. На скрин виждате тук вътре в дома, вградено в градите, а тук отляво, това, което виждате, с шешарми вътре в самите зидове. Тоест това не е символ, който е на фасадата, не е вътре в интериора, т.е. това е скрит символ. Самите зидове представляват шешарми. Знаете ли откъде са тези зидове? Тези зидове са от българските столици. Това са от дворците и сградите в българските Плиска, Преслав. Това е от археологически разкопки. Това го видяхме ние, когато ходихме там. Остадарин, ако сте чували този тревненски майстор, също го е показал и то на археолозите. И самите археолози казват, хубаво, че вие ги виждате тези неща, защото ние го почистваме, въобще не забелязваме това нещо. А то не е случайно. И е масово използвано. Виждате всичките зидове са по този начин. Изумително. Ето тук по-отблизо, това е стара къща в Еленския Балкан. Виждате шашармата, къде е горе в гредореда. Символа. Високо горе. И аз тук съм приближил пък една пафта, за да видите отново символа в пафтата. В пафтата са наредени ред шашарми, ред розети. Тук съм ви показал пък украсата от иконопис на стар български дом и виждате отново тези символи, естествено доста по-асинхронно изобразени, които се съдържат и в шивиците и виждате, че са били използвани мини нататък, че са били използвани и в украсата на фасадата на българските домове. Можете отдолу да виждате, това е представяне на стара носия от Македония. Отдолу може да видите и полите, шивиците на жените. Естествено в църквата те са в съответната стилистика, църковна иконопис е това, но е изобразен точно празник, хоро е изобразено, когато играят и виждате това в фасадата, изобразено старите български домове. Тук ви го показвам. В така нареченото Шареното училище в село Ресен. Шашармите, виждате ли ги на стената? За изобразение. Това е старо училище от старите ни майстори, а това е бабените видени кули и виждате на кулата шашармата, направена от камъне. Това са мотиви, които се използват и в шивиците. Мога в дълбочина да работя, да ви говоря за тяхното предназначение и всъщност книгата Сарман детайлно обяснява това. Но тъй като темата ми е да ви покажа това, че се използва широко в строежа на българските домове, имам времето само да ви покажа тяхното присъствие. А тези от вас, които имат интерес към темата, ето тук го виждате използвано на българска врата. Това е шашарма на вратата. И тук това е в Жанско село, това Търново е вече направили са изолация на къщата, но шашармите са запазени от стария град. Да ги видят тях. Защото го обиколи това място безброй пъти. И не е предполагала, като идва насам, че ще ми стане асистентка. И може би сме на предпоследния слайд. Само да видим. Да, само да смена. Да, това е всъщност и последния слайд. И с това приключвам. Елена, много ти благодаря. Като приключиш там, можеш да оставиш тук лаптопа. И аз ще кажа само по няколко думи за последната книга.
Само искам да вметна нещо, извините, прекъсвам, това е нещо, което е хубаво да го разбереш. Остатарин Божков е в нашето съвремие може би единствения майстор дърворезбар, който има тази титла. Тя по специфичен начин се заслужава в нещо като майсторски дуел. Той е тревненски майстор, който преди около 20 години в нашето трънско село Горна Мелна е направил един великолепен иконостас в възстановената черква в селото. Така че следващия път, когато имаме повод да те поканим и ни дойдеш на гости, ще се организираме специално, за да те заведем, за да видиш това грандиозно произведение, което той е направил за тази скрита в гората черква, която хората така ревностно пазят. Аз имах уникалния късмет да я видя преди около 2 месеца, защото бях нещо като асистент на, може би, най-популярната етнографка от нашия пернишки край, госпожа Цветана Манова. Тя имаше мисия, за да направи репортаж за събора в селото и аз така случайно се озовах там и разбрах, че всъщност в нашата гора имаме такова скрито съкровище. С най-голямо удоволствие. Ние сме приятели с Остадарин, тъй като темите, които разглеждаме, са много близки и идентични като материя. Ако мога само в една скоба да ви кажа на какво станах свидетел, тогава Остадарин тотално ме шашна, тъй като аз изследвам тази материя. Той я показа на практика. На един от фестивалите Здраве беше в Стара Загора. Вечерта, когато се видяхме, той ми каза: Славяне, искам утре сутринта. Може да не ми присъстваш на лекцията, но ела накрая, когато правя една демонстрация, искам да видиш демонстрация. И аз му казвам: бе, човек, аз съм дошъл специално да слушам лекцията, ти ме пращаш накрая. Викам, ще бъда на цялата лекция. И на самата лекция, всъщност той, идвайки към самото място, където е фестивала, е купил едно шише вино от магазин. Много е важно да се отбележи, че е взето от магазин, не е домашно правено, т.е. купешко е вино. Това има значение. Защото това купешко вино, освен че минава през цялата технология на оптимизацията, която има в големите корпорации и фирми, които правят винаропроизводство, също така и тя минава през доставчици, слага се в магазин и не е маловажно каква енергия това съдържимо попива, защото в този магазин влизат и ядосани хора, с различни настроения и колкото и да не ви се вярва на някои от хората, които не вярват тази материя, тя е факт, че всъщност материята попива. Водата по принцип има памет и това е научно доказано. Виното е огромно количество вода с определени качества. И това, което той направи, всъщност отвори шишето вино и наля шишето в 2 декантера. Единият декантер го остави на масата, другия декантер го сложи в една дървена поставка, която той нарича олтара на Дионис. По средата е направил един жлеб, едно легло, в което е направена тревненска шашарма. И в самото дърво имаше вграден планински кристал, който се намира само в България. Подари ми едно малко парченце от този кристал. И си водеше лекцията, може би към час му беше лекцията и към края извика 9 души. Като разбира се, когато ни чисто психологически видиш, че ще пробваш едно вино и друго вино, ти става ясно, че ще трябва да търсиш разлика. Чисто психологически се нагласяш, аз сега да видим каква ще е долу-горе разликата. И аз предполагах, че когато пробвам вината от единия декантер и от другия декантер, ще се настройвам, да, може би, има разлика. Пили ли сте боза и след това здрава ракия? Значи толкова различни бяха питиетата, там нямаше повод за да видим каква е разликата. Коренно различни питиета. Аз бях буквално втрещен, когато ги пробвах, това е изумително. Това е цяла тема за отделен фестивал, в който... Изумително беше. И всъщност това нещо го видях там за първи път. Моята жена беше изумена. Тя е малко по-консервативна в това отношение, но като го видя това нещо, вика, искам да го покажа на баджанака ти, т.е. на съпруга на нейната сестра, защото той се смята за здраво стъпил на земята учен. Искам да ви кажа, направи вечерта му черна, защото човека не можа да спи, да пробва, да експериментира, защо всеки път се получават различни вината.
Това е като край и това е всъщност последната ми книга, която е посветена на този символ 8-лъчева звезда. Много рядко се среща това име в българската везбена култура. Олатария, или ултар означава буквално, за 8-лъчевата звезда. Тя е най-популярна с името Звезда в българската везбена култура, в цялото землище, а с името Алатир мотива се среща в други славяноговорящи народи и вътре са събрани много митове и разкази за онова, което представлява мотива и историите, които разказва той за митичния остров Боян. Всяка една от книгите, освен детайлното изследване, което съдържа в себе си, вие ще разберете много за мотива, накрая съдържа и схеми от цялото българско землище. Естествено не са безкрайно. В последните 2 книги са по 10, които могат и да се везат. Тоест, ако си харесате от вашия регион, ако присъства вътре, могат да се извезат. Но ние от вас, които желаят да разберат повече, аз съм тук на фестивала. За вашия край тук има, понеже аз ви казах, едно от имената е Алатир или Олтар. А всъщност на много места паетите, с които се правят летаците, се наричат лутурки. И това е всъщност корена, който се съдържа в името Алатир.